Е, сега как ще станем безсмъртни? Защо? Защото ще прочетем безсмъртната молитва. Слава Тебе, Господи, която лично ми е диктувал отгоре. Те, повечето молитви са ми диктувани, малко са писани от мене, другите са от Силвина. Да, и ако може и на Ватан да я прочетеш, както е дал учителя. На най-посветените, това, което сега ще прочета, е обращение, включително аз като се моля сам, се обръщам така. Господи, благодаря Ти. Божествено съзнание, води ни ни подкрепи, за да раснат и да се множат в душите ни плодовете на Твоите най-велики добродетели. Любовта, мъдростта и истината. И те да ни водят всеки миг по пътя на безсмъртният живот. Защото само чрез тях можем да станем истински стопани на душите и телата си и истински изводи на светлина и топлина, на обич и нежност, на красота и сила, на доброта и сърдечност. Само тогава можем да се наречем с пълно право рожби на Твоята велика безусловна, божествена любов. Господи, Твоята воля да бъде. Благодарим Ти от дух и душа, ум и разум, сърце и воля. Слава Тебе! Амин! Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Амин. Аум, аумен. Харум, харум, харим. Харум, харум, харим. Харум, харум, харим. Ето молитвата на Ватански. При превода леко съм я разширил, защото не може точно да се направи. Но учителя, не знам дали я е превел изобщо и не съм я срещал. Но ето какво значи. Сърбе на то и хриш версана. Версана на то херманит тукла. Бисмертно лебени. Сълба ми хлер, бара силер, хлер манде их бриш, бар манде натан индерман. Това е само средната част. Господи, благодарим Ти, и другото, където е от началото и в края, това е на всяка една молитва, така че тука го няма. Благодарим Ви.